Сега момчета трябва да подират тези страхотни дами. Аплодисменти за тях. Това са най-смелите дами, които... Ето виж, няма страх. Ама ние капиме, нищо не. Да бе, сваляме ги, защото започва програмата. Благодаря и момичета. След малко пак ще викнем. А сега искам да аплодирате силно балет Екстраваганса! Силно! Аплодисменти за тях! Има ли яки добавки? Точилки има ли? Топалки, цигуларки, всеки. Айде! Ти! Да ни направи! Ти! Сега направи ми!